Здравейте, хора! Честита Коледа на всички! В това видео ще ви покажа какво баба ми е правила и какво получих за Коледа. Започваме да видим какво съм получила за Коледа. Получих това супер яко нещо, което толкова много исках и с такава хубава материя. И вътре в него има и огледалци. Може да виждате какво има вътре. Е, това малко сладко пиленце. Ключодържател с твърда човка и цветенце плетено. Много е сладко. Много го харесвам. Сега да се връщаме в частта. Другите подаръци няма да покажа. Сега се връщам в частта, което всичко, което баба ми е изплела. Започвам от най-малкото, което е това Hello Kitty. Само да кажа, тя продава и тук са адски малка част от това, което се е плела. И ако сте гледали миналия шорт, тя ми плете огромна маймунка. Сега ще покажа какви размери след малко. Това е най-малкото нещо, което е изплела за моята братовчетка, която обожава Hello Kitty. И да, много сладко и аз мога да плета. Аз го оценявам 10 от 10. Започваме с леко по-голямото, което е това за Коледа, снежен човек с шапка, която падна момент. Ето е шапката, само трябва да навием. Просто аз винаги я изпускам. По този начин някакси се слага и отива до елхата. Аз го оценявам пак 10 и шалчето му се маха и панталките му се махат, но няма. Има и дрехи допълнителни. Следващото нещо, което е изплела тази жаба преди 3 години, може би, когато започваше да плете. Да, това съм го правила, това гереданче, което е защито за нея. Просто за да не пада, ето го. Малко е такова странно. Ето жабката, пак ако няма 9-10, може би, защото е доста стара. 3 години. Следващото нещо, което е плете, и това на братовчетка ми. Кукла с коса, която е в доста странно положение, защото я измихме, а не трябва. Но пак е останала жива и здрава, прави се прически и може да се гримира куклата. Има дрехи. Да, аз имам по-хубава кукла, ако сте виждали в някои от шортовете ми. Следващото нещо, което плете, най-голямото е тук, е този заек, който му се махат пантофите и самият гащеризон. Ето мога да ви покажа малко част от къде се маха. Това всичко тя го е плела за по 1 месец. Оплет този заек. Ето може да махна дрехта, но просто не искам, защото много трудно се слага с тези обувки и обувките доста трудно се махат. Има и копче на самото гащеризонче. И ако искате да си поръча нещо от баба ми, може да ми пишете налично. Няма да кажа къде, чакайте, бърках се. Може да пишете в някои от шорцовете си, аз ще гледам коментарите и ще видим. В такива размери ще е моята маймунка. Доказателство е тук кръка, който баба я е изплела. Малко ще е по-голяма от заека. Не, да, ще е малко по-малка. Ето ги и ръцете, които са вече по-големи. Ще си има и отделно бананче, но тя сега плете. Да, шорта може да видите как ще изглежда цялата визия на маймунката. Има 2 ръце. Едната е долу на земята. Взеха, ето 2 ръце, които даже не знам защо съм ги взела. Те са за торбата, но да, за торбата, която плете баба. Не се изказах. Де факто гордея се, че имам кой да ми плете играчки. Да, просто дори да е празник Коледа, аз пак я карам да ми плете, защото за именния ми ден ще е готова. И тези, като не знаят, аз съм Стефания и след днеска сме сряда, аз имам на петък, след 2 дни, на 27 декември, имам имен ден и тогава ще ми е готова маймунката. Така че ще снимам. Чао! Обичам ви, абонирайте за канала и моля ви се, пожелайте ми честит мен ден за 27 декември. Чао, хора!